На днешното заседание на Икономическата комисия бяха коментирани предложения за промяна на две наредби за реда и условията за ползване на общинската спортна база и за финансовото подпомагане на клубовете. За промяната в наемите председателят на Комисията младежки дейности и спорт Васил Христов обобщи. Принципно това, което предлага общината, е символично спортните клубове да плащат някакви такси и то основно за състезанията. Не става дума за тренировъчната дейност, става дума за състезанията. На комисията представителят на сдружението футболен клуб Волов в 1929 година Петър Рафаилов представи идейния си проект за създаване на футболна академия с тренировъчна база и общежитие.